Това означава ли, че цялостната политика на БСП зависи, образно казано, и е заложник на обществените очаквания, на желанията, на потребностите на българското общество? И тази политика през всички тези години е била част от визията за комуникация на БСП с хората. БСП, ако можем да използваме термина заложник, е заложник на обещанията, които е дала в предизборната кампания. Но тези обещания са на база разговорите и очакванията на хората. Ние в момента имаме ангажимента да изпълним своята програма, с която сме се явили на парламентарните избори. И въпреки, че не сме най-голямата парламентарна група, но сме мандатоносител, ние ще си гоним тази задача да изпълним ангажимента си към българското общество, към избирателите, които са гласували доверие на БСП и към хората, живеещи в България. Така, да поговорим и за другата функция, чисто партийна, организационен секретар на Българската социалистическа партия. Тоест, вие сте човека, който най-добре трябва да познава състоянието, кондицията, здравословното състояние, образно казано, на партийните структури по места. В какво здраве намирате, примерно, Бургаската партийна организация? БСП по места смятам, че е консолидирана. Подкрепата за правителството на кабинета Орешарски е безусловна, но в същото време има и своите очаквания за политика, свързана с ангажимента на БСП. Така? Това, което тече в момента, е във връзка с уставна норма, която не дава възможност на народни представители да бъдат и на ръководни постове в БСП по места. Да съвместяват и работа в парламента и примерно да бъдат областни председатели на партията. Точно така. В момента има процес на преструктуриране по места, не малко, включително и в Бургас. Мисля, че върви един динамичен режим, в който отново партията се консолидира и дава възможност на нови, вече ангажирали се, доказали се, защото ние промените в ръководствата и на всички нива ги правим с колективни решения. Делегати на конференция избират своя председател. Не се назначават от централата, така както някой си мисли и се опитва да внуши. Защото и това имаме различните случаи. Защото и това битува в общественото пространство, че БСП се затваря, тя е авторитарна партия, лидерска партия, няма възможност за обществен диалог по места и решенията се взимат някъде, незнайно къде, от един или двама души, еднолично и така авторитарно. Прави се опит да се внуши това, да, така е. Но тези, които са запознати с механизма и структурата на избор в БСП, категорично знаят отговора. Нека да го кажем за хората. Какъв е отговора? В БСП на всички нива избор на ръководители се извършва основно чрез тайно гласуване на големи форуми. Конференции, конгрес, включително и голяма част от решенията на националния орган, националния съвет, който е от 180 души, са в формата на гласуване. 180 души решават големите стратегически неща, визия, от тук на сетна концепция за развитие на партията и на обществото. Точно така. Как се обяснява? Своето представителство има всеки регион. В момента в различните региони имаме различни ситуации. Някъде, като в Плевен, се гласува доверие на изключително опитен, бил председател вече на общинската партийна организация. Възможността за консолидация се вижда през един сериозен авторитет. Някъде, като в Бургаската организация, се дава и кредит на доверие, но в голяма степен на човек, който до този момент се е доказал и като общественик. Евгений Мосинов не е неразпознаваема, не е анонимна фигура за бургаската общественост. И в момента социалистите от Бургас са гласували доверие, за да може този човек да получи възможността за обхватна работа на всички нива. Както с институциите в Бургас, така и с партийните организации. Това е възможността за по-добра работа на БСП в Бургас. Това ли са новите надежди, новите очаквания? Тъй като не е в цветущо здраве, по принцип организацията на БСП в Бургас, и това е един проблем, който е наслагван дълго години наред. Аз мисля, че добро решение са намерили социалистите в БСП. Разбира се, с възможността, която е дадена на господин Мосинов, е да използва капацитета на цялата партия като членове,
включително в работата да бъдат ангажирани симпатизанти, поддръжници, за да има отговор на обществената заявка към Бургаската партийна организация. А кой губи, ако една политическа сила, особено в момента в днешната ситуация БСП е мандатен носител, ако тя не е активна и няма своята позиция по злободневните проблеми на бургаската общественост? Гражданите на Бургас. Така че моите очаквания са за малко по-динамичен режим на работа и отношение към всеки проблем. Надявате ли се на едно добро ползотворно сътрудничество, или не сътрудничество, работа с централата на БСП в София и вече новото ръководство по места? То е гарантирано по правилата, по които е структурирана на партията. Разбира се, кредит на доверие е даден, те първа предстои работа, както на централно ниво, така и на местно ниво. Той кредитът на доверие не е безкрайен и той не е вечен, а напротив той се дава и се очакват резултати. Нали така? Разбира се. Това, което се случва във всички партийни организации, където има или предстои смяна, е точно това. Да има нови лица, на които да се даде възможност да се докажат. И те ще се докажат с работата си, както вътре, обръщайки се към членове, симпатизанти и поддръжници, така и към всички български граждани, с позиция, с възможност за влияние на процесите. В момента, в който БСП е мандатоносител, нали разбирате, че възможностите и на ръководството на БСП Бургас са по-големи. И очакванията към него нормално, такава е конюнктурата на политическата система в една държава и България. Всички граждани са очакванията. И това, което направи БСП в различните сфери, то ще се отрази на всички граждани, не само на членовете на БСП. Сега говорите за тази откритост и невъзможност за взимане на авторитарни, еднолични и така нататък решения. Не съм забрал, сега е момента да ви питам. В същото време, тъй като знаете, че това си говорим изключително откровенно, прозрачно и открито, веднага сещам за името на Георги Първанов. Той е един от хората, който поне опитва да обсеби или да овладее една така обществена енергия и по-точно партийна и да покаже точно обратното, че БСП не е тази партия, която за вие в момента я представяте и говорите. Само като факт, всъщност на 28 септември мисля, че той провежда една такава поредица от обществени кръгли маси или дискусия в големите областни градове на България и търси възможност за обществен диалог и разговор. Сега в Бургас това не се състоя. Не знам дали знаете, просто така поднасям като ваша информация и повод за размисъл. Имаше такова насрочно мероприятие на 28 септември. Не се получи в Бургас. Поради липса на интерес, не там добра организация. Това факт ли е, че хората по места или приемат, или не приемат този начин на внушение и на създаване на обществени решения относно състоянието на БСП като демократичност, отвореност и прозрачност? Нека да разтълкуваме за целия период след 90-та година каква партия е БСП. И да отговоря на вас и на зрителите, защо в този период от 23 години не се получи да има лява партия, друга, различна от БСП. Втора лява партия или трета или така нататък. Защото имаше и такава заявка за необходимост от нова партия в ляво. БСП в обхвата на работа покрива целият периметър на лявото пространство. Като членове, симпатизанти, поддръжници. И в целия този период е стигала в дълбочина до обикновения българин, в диалогов режим, както от страна на местни структури, така и от страна и на национално ръководство и народни